Гледате специализираното предаване на Bloomberg TV България «Чиста енергия». В него всяка сряда от 21 часа следим и коментираме водещите теми, свързани с бъдещето на енергетиката и иновациите в сектора. Днес отправяме внимание към критичните суровини, необходими за зелената трансформация на Европейския съюз и ролята на Югоизточна Европа в осигуряването им. Гостувани Лилия Горанова, менеджер, аналитични продукти в CNext. Но първо, нека видим водещите новини от света на енергетиката. Министерството на търговията на Съединените щати определи предварителни мита върху вноса на слънчева енергия от Югоизточна Азия, след като първоначално установи, че оборудването се ползва от неправомерна държавна помощ. Определението бележи първа победа за местните производители на панели, които твърдят, че евтиният внос вреди на дейността им и застрашава инвестициите, предназначени да развият веригата за доставки на слънчева енергия в Съединените щати. Те поискаха от правителството да наложи митата, като твърдяха, че оборудването се ползва от нелоялни чуждестранни субсидии и се продава на цени по-ниски от производствените разходи. Страните, към които са насочени мерките, осигуряват по-голямата част от вноса на соларни клетки и модули в Съединените щати, а бързото налагане на изравнителни мита означава, че разработчиците на възобновяеми енергийни източници веднага ще се сблъскат с по-високи цени на това оборудване. За голяма част от вноса от Тайланд и Виетнам ставките ще се прилагат с задна дата, т.е. 90 дни назад, до началото на юли. Великобритания се готви да направи голяма инвестиция в технологията за улавяне на въглерод, въпреки че нарастващите разходи сигнализират, че ще бъде възможно да се улови само малка част от емисиите, отделени от промишлени обекти в сравнение с предишни оценки, съобщава Bloomberg. Правителството заяви, че ще похарчи до 21,7 милиарда паунда за 25 години за улавяне и съхранение на емисиите на въглероден диоксид от две индустриални зони в Великобритания. Той изпълнява обещанието, направено от предишния министър на финансите Джереми Хънт, но обещава финансиране само за 3 от 8-те проекта, избрани в програмата, след като разходите по веригата на доставки нараснаха рязко през последните години. Очаква се улавянето на въглерод да представлява основна технология за постигане на целта на правителството за чиста енергия при електроснабдяването до 2030 година. Технологията може да се използва и за намаляване на емисиите от тежката промишленост, като производство на цимент или торове. Шкода на Volkswagen представи електрически SUV за 33 000 евро, докато най-големият производител на автомобили в Европа се опитва да преодолее спада в търсенето и засилващата се конкуренция от страна на Китай. Aeroq се предлага с 3 батерии с различни размери, като всички ще могат да използват бързи зарядни станции. Цената на модела е почти същата като на неговия аналог с двигател с вътрешно горене. Изключително важен праг за производителите на електромобили, които се стремят да увеличат продажби. Този SUV ще промени правилата на играта за навлизането на марката в областта на електрическите превозни средства със своята конкурентна цена, заяви главният изпълнителен директор Клаус Зелмер в интервю в Прага. Шофьорите в Европа се оплакват от високата цена на електромобилите на Volkswagen, Stellantis и Renault, след като държави, сред които Германия, отмениха субсидиите. Този ход даде възможност на китайските производители, начело с BYD, да заемат пазарен дял с по-евтини модели. Южна Африка активно се стреми към стратегическо разгръщане на ядрените си мощности, като правителството смята членовете на БРИКС за свои потенциални партньори. В рамките на руската енергийна седмица в Москва, министърът на енергетиката на ЮАР, Когосиенто Рамгопа, подчерта, че страната се интересува от сътрудничество с признати ядрени сили, като Русия, Южна Корея, Китай, Съединените щати и Франция за развитие на ядрения си капацитет. Министърът отбеляза потенциала в рамките на групата БРИКС и призова тези държави да прилагат уменията и ресурсите си за взаимна полза. Рамгопа посочи възможностите в области като добив на важни минерали, разработване на решения за ВЕИ и проучване на ядрената енергия, включително малки модулни реактори. През 2023 година Южна Африка премина през електроенергийна криза с сериозни прекъсвания на електрозахранването, породи невъзможност да посрещне търсенето. В отговор,
Юар въведе строги мерки за поддръжка на инфраструктурата и пое ангажимент за диверсификация на енергийните източници, включително чрез ядрена енергия. Германското правителство ще постави приоритет върху инфраструктурата, зелената енергия и реформите на трудовия пазар, за да насърчи растежа на икономиката. Сред мерките са плановете за инвестиции на стотици милиарди евро в мрежата, за да се осигури присъединяване и пренос на новия енергиен капацитет, който ще се създаде в следващите години. Това обяви в интервю за Bloomberg Йорк Кукис, икономически съветник на канцлера Олаф Шолц. Да видим акцент. Каква е прогнозата ви за ръста в Германия в бъдеще? Определено твърде ниска. Опитваме се усилено да постигнем позитивен ръст тази година. Но по-фундаменталният проблем е, че не само имаме затруднение с цикличния ръст, но и със структурния ръст. Нашия потенциал за ръст спадна от 2% в началото на века на 0,5% в момента. Правим всичко по силите си, не само за да се справим с цикличните проблеми на енергийните цени и намаляването на ограниченията, но и с решаване на структурните проблеми, например, привличане на квалифицирана работна ръка в страната. Имахме извънредна новина в Bloomberg миналия понеделник, как прогнозите на германското правителство ще бъдат за ръст без промяна. Така ли е? Ще го потвърдите ли? След няколко седмици излизат прогнозите. Не мога още да говоря за тях. Скоро обаче ще разберете какви са те. Мисля, че ако гледаме всички икономисти, не е трудно да се предвиди, че няма да сме много доволни с достатъчно силен ръст. Посочихте някои основни причини на по-бавните от очакваните темпове на ръст. Кои са приоритетите на правителството, за да рестартира ръста? Току-що стартирахме инициатива за ръст. Основните стълбове са структурните елементи, стимули за инвестиции, данъчните политики в изследователската област. От друга страна, мерки за привличане на таланти, на квалифицирана работна ръка от останалата част от света. И за мобилизиране повече на нашия трудов потенциал в страната. Определено голямо внимание се обръща на енергетиката и как да увеличим предлагането на енергия, за да намалим разходите. Как да инвестираме стотици милиарди в енергийната мрежа за пренос на новоосигурените източници на енергия. В този смисъл засягаме и структурните проблеми. Накрая трябва да спомена, че ускоряваме планирането и лицензирането. Направихме го с терминалите за LNG. Сега го правим с възобновяемите енергийни източници, мрежите, магистралите, железопътната инфраструктура. Всички инвестиции в инфраструктура също се ускоряват. Докато Европейският съюз разширява индустриалния си капацитет за зелени технологии, за да постигне климатичните цели, законът за суровините от критично значение заема централно място. Този закон има за цел да намали зависимостта на Европейския съюз от трети страни за основните материали, захранващи чистите технологии. И Югоизточна Европа се включва активно, за да помогне за това. След като CINEX анализира сектора на металите, минното дело и металургията в България през 2023 година, тази година експертите разширяват географския обхват, за да включат Румъния и Сърбия. В новия доклад на компанията за анализи се отделя специално внимание на местните вериги за доставка на определени критични суровини в съответствие с индустриалния план на Европейския съюз за зелената сделка и закона за критичните суровини. Лилия Горанова, менеджер аналитични продукти в CINEX, е при нас, за да ни разкаже повече за изводите от изследването и възможностите за изграждане на индустриален капацитет за зелени технологии в нашия регион. Здравейте, благодаря, че сте при нас. Здравейте и аз благодаря за поканата. Нека първо уточним, кои материали влизат в списъка на така наречените критични суровини според Европейския съюз. Всъщност първо е важно да отбележим, че
Европейската комисия поддържа такъв списък с критични материали и суровини още от 2011 година. Тоест за критични суровини се говори вече повече от десетилетие. Комисията през 2011 поема ангажимент този списък да бъде обновяван на всеки 3 години според различни тенденции и търсенето, което се наблюдава на пазара. Но в последните няколко години всъщност се случиха така две ключови, мога да кажа, развития, които доведоха и до акта, който вече така придоби широка популярност, акта за критични суровини. Първото е наистина първата тенденция е експоненциалния растеж по отношение на зелените технологии и очаквания този експоненциален растеж да продължи, което, разбира се, означава все по-голяма нужда от добиването на материали, които се използват в зелените технологии. От друга страна, през 2020 година пък с COVID-пандемията много индустрии бяха поставени пред изпитания по отношение на веригата на доставките, включително и по отношение на критичните суровини, което вече доведе до много по-засилено внимание върху този тип материали и нуждата от обезпечение на Европейския съюз по отношение на тяхната доставка. Последния списък, всъщност пети поред е това, по пето издание, от 2023 година и в момента включва 34 суровини. Важно е тук обаче да отбележим, че 17 от тях всъщност са суровини със стратегическо значение. Какво означава това? Това са суровини, които в световен мащаб имат добра, диверсифицирани са техните доставки. Не се наблюдават така рискове по отношение на доставките. Но, от друга страна, се очаква именно по отношение на тези суровини да имаме още по-голям растеж в търсенето, именно заради зелените технологии. И заради това те са включени в този списък. Такива стратегически, например, суровини вече са медта, лития, мангана. Разбира се, започвам с медта, именно защото по отношение на Югоизточна Европа, особено по отношение на залежите на мед, страните от нашия регион така имат с какво да се включат в доставките. Какъв общ извод можем да направим? Успява ли Европейския съюз да напредне в целта си за намаляване на зависимостта от вноса на такъв тип суровини? Сега, акта на практика е в сила от май 2024. В момента заложените цели са поставени до 2030 година, т.е. имаме 6 години за да постигнем тези цели. Които цели са до 2030 всъщност 10% от нуждите, годишните нужди на Съюза от критични материали да се добиват вътре в рамките на ЕС. 40% от преработвателния капацитет да бъде в рамките на Съюза и 25% от рециклирането. Много е важно да отбележим обаче, че тук има един ключов процент. 65% от който иде материал от тези 34 описани в момента в списъка за критични суровини, не трябва да бъде доставен повече от 65% не трябва да бъдат доставени от трети страни. Mm-hmm. Към момента обаче, последната оценка е към 2023 година, 17 от тези критични материали на практика се доставят от страни, различни трети страни за Европейския съюз. Разбира се, Китай е... Кои са тези, да, от кои имаме най-голяма зависимост в момента? Разбира се, Китай... Казвам, разбира се, защото така реториката покрай акта и по отношение на зелените технологии много често именно цитира Китай като така основна тема за размисъл. Китай е основен доставчик на няколко от тези материали, също така е и основен доставчик по отношение на преработването, на рафинирането на част от тези материали. По отношение, например, на лития пък 79% се преработва в Чили. Бразилия има много сериозна роля в преработвателните капацитети, които пък покриват нуждите на ЕС. Южна Африка. Интересно е, че с Турция има голяма зависимост от Турция, където пък може би в бъдеще биха могли да се случат партньорства, така както се случи така наскоро с Сърбия. Така че доста са страните, които са извън Европейския съюз, всъщност, които имат основна роля в веригата на доставки. А кои сектори и кои технологии са най-зависими от тези суровини? Сега,
Актът сам по себе си беше създаден именно заради в рамките на зелената сделка, т.е. за да отговори на засилените амбиции на Европейския съюз по отношение на зелената сделка, на нетните емисии до 2050 година и, разбира се, както вече казах, експоненциалния растеж по отношение на зелените технологии. В този смисъл като основни рискови групи към момента са идентифицирани именно зелените технологии, батерии и, разбира се, сектор отбрана, който априори, така или иначе, обикновено присъства във всички списъци за стратегически индустрии. Така че тези три сектора към момента по-скоро са считани за сектори в основен риск. Защо ролята на Югоизточна Европа за осигуряване на тези критични суровини и суровини от стратегическо значение става все по-важна в последните години? Истината е, че Югоизточна Европа е така богата на суровини, богата на полезни изкопаеми. Тук големия проблем, голямото предизвикателство всъщност е това, че данните за това какви депозити, залежи има, не само, не говоря само за България, но и за други страни от нашия регион, са изключително устарели. Ние в едно от основните предизвикателства, които срещнахме именно в изготвянето на това изследване, беше това, че трябваше да работим с доста устаряла база данни. Така добрата новина в рамките на акта в момента е, че, например, по отношение на България, българската държава през юли тази година всъщност обяви една инициатива. Отделят се над 4 милиона евро, за да се направят нови карти на резервите и на залежите в България. Отново основно се поставя така акцент на медта, въпреки че в България има и залежи и на други материали от критично значение. Ролята на Югоизточна Европа би могла така и потенциала на Югоизточна Европа би могъл да се разгърне допълнително, ако бъде обърнато внимание наистина на обновяването на базата. Нека кажем малко по-конкретно в постигането на кои цели може да помогне България, целите по този закон и с какви по-конкретно суровини. Сега, българската добивна индустрия наистина е най-доминирана по отношение на мета и медните руди, но в България всъщност има доказани залежи на още два материала от списъка с критични суровини, манган и волфрам. Към момента обаче компаниите, които държат концесионните права за тези два други материала, не са активни. Счита се, че тези проекти не са икономически рентабилни към момента. И ако се намери начин всъщност те да бъдат развити, България би могла значително така да утвърди своята роля на картата на Европейския съюз по отношение на доставката на критични материали. Що се отнася до мета, не мисля, че е тайна и за зрителите, че да, България е лидер по отношение на добиването, но също така в нашата държава има доста добре развити капацитети по отношение на преработка. Всъщност рафинериите в България работят с капацитети, които изискват внасянето на мед три пъти по-голяма от количеството, което се добива всъщност в държавата. Тоест, можем да помогнем тогава, когато това дума и за тези 40% от преработвателните мощности в рамките на Съюза. Имаме доста засилени преработвателни мощности и добър капацитет по отношение на алуминия, въпреки че пък в България залежи на алуминия няма. Така че и в добива, и в преработката към момента вече имаме установени капацитети. Темата за новото минно дело или за разширяване на вече съществуващите мини обаче е изключително обществено чувствителна. Очаквате ли да има такава подкрепа у нас да се задействат нови разработки, да се, ако има проучвания, които докажат потенциално по-големи залежи, те да се разработят? Сега, тази тема според мен е чувствителна на ниво, може би така да го наречем, големия социум. И не е чувствителна там, когато в онези общности, където всъщност добивните компании извършват своите проекти. Вие споменахте нашето изследване от миналата година. Тогава ние всъщност направихме едно изследване на социоекономическия принос на няколко добивни компании в България към общностите, в които те развиват своите проекти.
И много години вече всъщност именно тежката индустрия е един от така флагманите пък на усилията по отношение на посока устойчивост и устойчив бизнес в България. Така че по-скоро наистина разговорът е по отношение на нови такива проекти трябва да се случва на по-глобално ниво. Имаме примера в момента на Сърбия, където всъщност имаме един много голям проект, който би могъл да изстреля страната като един от, да не кажем, най-големия доставчик на литий в Европа. Но този проект е замразен именно поради обществено недоволство. Така че тук мисля, че всъщност трябва да има диалог между всички страни заинтересовани. Какво друго можем да кажем за Сърбия и за нейния потенциал да се включи в тези цели за осигуряване на необходимите критични и стратегически суровини? Сърбия е много интересен пример за целите на Европейския съюз по отношение на това да осигури наистина доставки, които са в рамките на континента. Преди малко споменах Турция в тази посока. Всъщност през лятото Сърбия и Европейския съюз включиха един меморандум, върху който Сърбия всъщност би могла да стане доставчик именно в рамките на критичните суровини, устойчивите, както ги наричат в този меморандум суровини, и особено по отношение на материали, необходими за акумулаторни батерии. Сега там истината, че лития не се споменава пряко, но всъщност това се има предвид в този меморандум. Много интересно това партньорство. Защото Сърбия все още не е член на Европейския съюз, но пък от друга страна е така готова да отвори своята економика, да се включи в веригата на доставки. Интересна и по друга линия, Сърбия всъщност е една от държавите, които анализирахме, единствената, която част от основните компании, основните играчи в сектора имат за крайен собственик китайски компании. Тоест, в този смисъл е един интересен балансьор. Споменах лития като основен материал от стратегическо значение, който би могъл наистина да изстреля страната в орбита и да ги поставя и сериозно на картата на доставките. Сърбия също е доставчик на мед, износител на мед. Но е наистина интересен пример по отношение на това как една страна извън Европейския съюз всъщност би могла да бъде основен доставчик в рамките на акта. Ако успее Европейския съюз обаче да се пребори с конкуренцията на Китай, а и на Русия, която също има много голям интерес към суровините на Сърбия? Да, тук по-скоро наистина това е стратегическо-политическо решение, по-скоро мисля в рамките на самата държава, на самата Сърбия, като наистина балансьор между тези три страни. Това да се случва така или иначе вече от години. Сърбия си има своята засилено партньорство с Китай, има си инициативите по отношение на инвестиции на китайски инвеститори в страната. Това никога не е пречело тя да продължава да има така добър диалог и с Европейския съюз. Каква е ролята на Румъния? Какъв капацитет може да се изгради там? Какви проекти се развиват? Румъния е интересен пример по отношение на това, че тя също е страна богата на суровини, но с един така почти, бихме могли да го наречем, заспал добивен сектор. В момента всъщност по-голямата част от мините в Румъния са неактивни, и то от много години. А по отношение на преработвателните капацитети има един дисонанс. Румъния всъщност също е богата на мед, но няма никакви в момента капацитети по отношение на преработка на мед. Други материали се преработват там. Но те всъщност пък от тази година с една много сериозна възможност по отношение на магнезия. Магнезия също е считан за материал от критично значение. Тази година правителството всъщност на Румъния
даде концесия на една компания, местна компания, която си има американски инвеститор, да се разработи отново едно находище на магнези, което има потенциал да бъде най-голямото такова в Европа. Съответно, Румъния да покрива около 50% от годишните нужди на Европейския съюз от магнези и да стане най-големия доставчик, единичен доставчик на този материал. Това би могъл да бъде един от най-големите проекти с чуждестранни инвестиции в страната. Кога ще се случи той? В рамките на следващите 2 години би трябвало, очаква се да започнат операции през 2027 и в следващите 10 години вече да се разгърне по-сериозното производство. Очаквате ли Европейския съюз да постигне всички цели, заложени в закона? Ще се случи ли, поне в тези кратки срокове? За кратък отговор ви моля. Ако всъщност бъдат впрегнати възможностите на всички държави членки в Съюза, не говоря само и за Югоизточна Европа, няма причина това да не се случи, но наистина трябва да бъдат впрегнати всички усилия и да се експлоатират всички богатства, които държавите имат. Много благодаря, Лилия, за този разговор, за критичните суровини в Европейския съюз и възможностите Югоизточна Европа да осигури част от необходимия капацитет, те да се развиват тук на европейска територия, да се намали зависимостта от трети страни. Това беше всичко от предаването Чиста енергия за тази седмица. Бъдете с нас всяка сряда от 21 часа по Bloomberg TV България.